Народния театър се състоя церемония за отбелязване на 170 години от рождението на Иван Вазов. Фондация Основата връчи за първи път годишната награда за духовен принос на името на патриарха на българската литература. Първите двама носители на приза са академик Антон Дончев и Гергина Тончева. Целта на фондацията е подпомагане на българската култура, на българското театрално изкуство и най-вече на Народния театър Иван Вазов. И сега, когато имаме този юбилей от рождението на Вазов, 170 години, решихме да учредим такава награда. Тя ще се връчва всяка година. Първата година не можахме да изберем между двамата достойни българи и я връчихме и на двамата. Мисля, че това са двама достойни българи, академик Дончев и госпожа Гергина Тончева са хора, неразривно свързани с нашия духовен и културен живот. След церемонията, зрителите имаха възможността да видят и премиерния спектакъл «Оти, която и да си», който въвежда в лиричния любовен свят на народния поет. Режисьор е Бойка Велкова, а в ролите са Параскева Джокелова, Биляна Петринска, Ева Тепавичарова, Редина Боршуш и Ненчо Костов. Един спектакъл, който представя Вазов в нетрадиционна светлина, като един влюбен поет и мъж, който е имал своите срещи, раздели, разочарования. Един много, много нежен спектакъл, бих казала. Нескромно казано, това е моя идея. Да срещнем хората с не този гранитния Вазов, а с човека Иван Вазов. Мирела Иванова е автор на колажа, който направихме по негови стихове, документи и негови писма. Бойка Велкова се нагърби с задачата да ни режисира и мисля, че всеки би видял нещо много интересно. Дори тези, които не знаят кой е Вазов, бих се заинтригували. Говоря за по-малките, разбира се. А пък хората, които познават дядо Вазов и патриарха и рецитират негови стихотворения и познават цялото му творчество, също ще открият неизвестни факти от личния му живот. Защото в живота на Вазов има доста жени, с които се е срещал, разделял, обичал. Те в голямата си степен са така скрити от него. Имаме много малко информация за тези негови любови и музи и вдъхновителки, но пък в поезията му те са отразени и който чете внимателно може да разбере за всяка една от тях по-подробно, но нашия спектакъл все пак прави един разказ в интимния свят на Иван Вазов. Идеята и моята, и на всички мои колеги, с които много всеотдайно и сърцата участваме в този спектакъл, е да покажем Иван Вазов като поет, като мъж, като раним душа. Да го поизтупаме малко от клишетата и да го приближим до всеки един от нас, до нашите емоции. А той го има това нещо, носи го в целия си живот и в творчеството си. Според колажа, който направи Мирела, вътре се споменават около 12 жени, с които Вазов е имал срещи. Интересното е, че никога не са се застъпвали, т.е. той винаги е бил верен на жената, с която е в този момент сърцето му е било близко. Понеже сме 4 актрисите, всъщност всяка от нас представя по 3 образа. Малко е информацията за всички тези жени, така че до някъде на моменти сме си леко нафантазирали какво би било, ако той се срещне с една италианка или с една мадам Чучукович, която е живеела в Русе и са си говорили на френски. Но в голямата си степен сме верни на думите на Вазов и на неговите стихове. Какво успяхте да откриете нещо, което не знаем за интимния живот на Иван Вазов, подготвяйки спектакъла? Ами точно това, че до сега някакси и аз самата, предполагам, че и много други хора, мислейки за Вазов, си представят този дядото, достолепния побелял мъж с големите мустаци, бастуна и кученцето, което върви след него, някакъв гранитен образ, докато всъщност той е бил и на 19, и на 20, и на 30. Бил е голям приключенец, много е пътувал, не се е задържал на едно място. По ред причини се е случвало така, че не е могъл да завърже по-дълготрайна връзка, с изключение на последната в живота му, тази с Евгения Марс, която е 15 годишна някаква любов, която ние разбираме от писмата, които са си писали. Много раним, въпреки че е бил самотник, не е обичал да споделя, не е обичал големите изблици, той ги е изливал на белия лист.
И за финал, имате ли възможността да кажете някой кратък откъс от негово стихотворение, което ви е любимо? Ами, те всичките са много хубави, много красиви. Малко наивистични са някои от тях, но пък, са чаровни, защото са писани от сърце. Има това стихотворение, на което е кръстен спектакъла, о ти, която и да си, жена или пък демон, ангел, фея, ти що крилата ми скъси и оковаме като Прометея, и моето сърце раздроби като стъкло на ситни части, и в моята душа уби свети мечти, високи страсти. Да знаеш колко сили, гений, мощ, убиваш ветрено, безпечно, и хвърляш тая черна нощ над всичко, що е в мене вечно. Че не сърце, не къс месо в гърдите ми, страдалчески убиваш без страх, с безоблачно чело, а цели светове затриваш.